Resmen! Resmen! Ти пе, да станеш като едно младо момченце, тук да дойдеш да кажеш, а, ти дай да ти помогна нещо. Лосно смак е фер, виж. Ай, към бе, бак, кой да кой възпитание? Кой да възпитава вас, бе? Молчи, бе. Молчи, бе. Пията? На те да ти дам ли пията? Не. Деко? И дами и господата, така завършваме с нашата салата и да финиш. Но още не е финиш. Салата ала Беко. Дам! 24 Kitchen. 24 Kitchen. Мич Бюкенън. Лука, как го искате? Наситно ли? Не, бро. Аз ще кажа как се вижда. Не, аз искам наситно. Така обичам аз. Вич наситно? Няма да ги правиш наситно, Лука, трябва да е недро, бе. Кой каза? На въже, на кръгчета, бе, на лентичка трябва да е. В моята книга ни пише така. Виж как се прави, недро. Нето е. Сега, обърни го. А, на село, по селски, на 4, айде. 1, 2, 3, 4, 5, правят, после се разгрубява. А, крива, уфак крива е. Тънки, но дълги е. А, бъде и сме ломаджик, беко. Абе, педал, бе. Даже няма да едеш салата. Ей, голям гол. Знаеш какво става на въпрос? Аз не обичам така. Сигурно. Аз обичам на ситно. Аз правя салата както си. Добре, на мен ми служи отгоре, ето.